Колеги, пейте много добре, ме спрем, за да ни остане време. Добре. Все пак да кажем още някакви неща. Веднага казваме някакви неща. Аз често се случва, като свърши предаването, да се събуда и да кажа, абе, кога ще почва това предаване? Защото да, често знаем, да. Аз закъснявайки, обикновено спя. Но, ето сега да видим какво се случва между съня и действителността. Ще попитаме не кой де, ами моята колежка Ева Тъпавичарова. Предстои премиера на спектакъла «Докато ти спеше» в Пазарджик. Каква е твоята героиня и всъщност спи ли много по време на спектакъла? Предстои премиера сега на 26 януари. Следващите дати на премиерното заглавие «Докато ти спеше» ще бъдат на 3 и 4 февруари в театър «Сълза и смях». Героините са няколко. Това е такъв жанр, тип откъсен жанр, да го наречем скетчов. Нещо, което не съм работила от много време, може би от първи курс в академията. Нещо, което много се подценява от нашите колеги като работа. Разбира се, големите сериозни драматурги носят своите качества и послания. Но малката форма е нещо много така особено, трудоемко. Изисква доста голяма рефлекторност. В този спектакъл какво ще видим? Ще разберем, че през нощта, докато едни спят, други тропат или какво? Общо взето, докато едни хора спят, други се занимават с други неща. На ръба е между съня и действителността. Много прилича на нашия ежедневен живот, в който попадаме в такива ситуации, в които си казваш, абе, това май не е редно да бъде така, това все едно го сънуваме, не нещо става в този свят. Три героини ли играеш ти? Седем. Това ми се вижда още по-голямо предизвикателство да влизаш толкова много и различни роли. В живота, ако някои твои съседи, когато си се легнал през нощта, решат да пуснат прахосмукачка, да свирят на барабани или нещо друго да правят, ти как реагираш? Аз имам прекрасни комшии, с които се разбирам много добре. Да, попадала съм и на такива хора, които са не съобразяващи се. И общо взето се намесвам и така се опитвам да въведа някакъв комфорт в пространството. Всеки реагира кофти, когато на някой, нали, ти пречат на съня или така нататък. Кога се чувстваш окей, удовлетворена от дадена твоя роля? Когато представлението стане, ние го усещаме с някакси всяка фибра от телата си. Когато спектакъла се задвижи по такъв начин, че публиката започне да слуша, да чува, да реагира. Когато службите в театъра започнат да се заглеждат отстрани, хората, които ни помагат, тъй като има безкрайно много хора, които са необходими, за да се случи едно представление. И когато тези служби започнат да надничат и да гледат, ние разбираме, че спектакълът се случва. Когато свърши вечерта, представлението, прибираш се вкъщи, забъркваш ли си нещо набързо за ядене или това си свършила предварително? Нищо нямам сила да забъркам. Надявам се моите момчета да са оставили храна и за мен. Те се грижат добре, въпреки че големия ми син е в тинейджерска възраст, в която това е последното нещо, което го интересува. Малкия ми син е по-така с отношение към храната, така че той се грижи. Ех, чудесно. Точно това си мислех сутринта, гледайки Australian Open. Как точно се случва така? Защото имаше някакъв матч, в който не се състезаваха някакви много актуални имена в момента. Не бяха поставени под някаква там ранглиста има и така нататък. Те са в ранглиста, но нали има поставени в схемата и така. И тези двамата играха наистина страхотен тенис, защото вече е на един напреднал етап. И кога точно, обаче трибуните бяха празни. Малко по-късно ще играе Новак Джокович. И тогава всички казаха, тогава наистина стадиона ще бъде пълен. И си казвам, гледай какво нещо е. Когато започнеш да показваш истинските качества на онова, с което се занимаваш, и когато започват тези качества да привличат вниманието на околните, защото наистина ние в театъра така разбираме. В младежкия театър си имахме една мима чистачката. И мима чистачката, щом се покажеше в салона, викаме, опа, стана. Представлението тръгна. И щом тя се покажеше в салона, значи представлението започва да работи. Да. В случая, наистина, в Народния театър, когато службите започнат да се заглеждат, когато започват да влизат от към салона, да излизат от сцената и да влизат вътре в салона, тогава знаем, че наистина представлението тръгва. И ми е интересно точно това, дори в спорта, дори в други професии, как разбираш наистина, че онова, което правиш, започва да придобива смисъл и да, както сутринта Георги определи гениалността, започваш да си полезен за околните. Един от начините да разбереш, че се справил много добре с това, което си свършил, е като бъдеш награден.
И то от най-високото ниво. Много малко време ни остана да ви разкажа, обаче, за един много голям български успех. Тази годишната българска следа в Оскарите. Не остана време Стаси да ни информира. Но филмът Навални е номиниран за най-добър документален филм на 95-те награди Оскар. Знаете, че той до голяма степен се основава на разследването на българския журналист Христо Грозев за отравянето на недолюбвания, меко казано от Кремъл, опозиционер Алексей Навални. Лентата, между другото, която е съвместна продукция на HBO Max, където може да бъде гледане на CNN Films, много добре загря за тези награди, защото точно преди една година спечели двете най-важни награди за награди за документалистика на Sundance фестивала. Режисьор е канадецът Даниел Рор, така че не само Джеймс Камерън е добър канадски режисьор. Стискаме палци. Наистина това е голямо постижение. Аз не знам дали друг път документален филм, по който толкова много да е работил българин, бил номиниран за Оскар, трябва да се провери. Но безспорно постижение. Но войната има значение и във всички награди. Например, сега на Берлинаре, който предстои през февруари, ще бъде показан пък на Шон Пен филма, който снима в Украина. Да. Ами, колеги, много още имахме да си говорим, но пък и това, което казахме, беше сладко и приятно. Аз отивам сега, за да си хапна нещо сладко. Може ли с теб да дойде? Защото много сладки, сладки приказки, но... Типа не спря да ядеш днес. Може ли сладко, кога, Роми? От сутринта. Айде, има и друго. Има и друго, знам той. Нас е за Роми, има ли нещо? Има, има. Супер. Имам. Благодаря, че винаги е подготвена. От сутринта, като казвам, в 9:30 гладна съм до сега. С на Ромина без глутен. Ice cream for an afternoon.